Здравейте! Днес ще говорим за най-новия доплеров радар на марката Garmin Hero C1 Pro. Изключително малък, компактен, както виждате. Буквално 4 пръста. Много лекичък. Просто и лесно да използваме меню. Ние имаме бутон Power, с който включваме устройството, ОК бутон, с който потвърждаваме, стрелка нагоре, стрелка надолу, с който се връщаме. Включили сме устройството, имаме в момента избиране на език. Даваме English, избираме метрите в секунда и единицата за измерване на скорост. Даваме метри за секунда, ОК. Искаме ли да свържем устройството? Ще му дадем да се свърже. Сканираме въпросното QR код, за да свалим апликацията. След като сме сканирали кода, даваме ADD Device. Даваме ADD New Device. Разрешаваме включването на бутута. Търсиме в момента устройство. Намерихме нашето устройство. Натискам бутон Connect. It. Питаме дали искаме да се сдвоиме. Виждаме кода, който е изписан на устройството. Даваме сдвояване. След няколко секунди получаваме съобщение, че устройството е сдвоено. Даваме done. Отиваме на графа session. Тук ще ни изпишат всичките измерени единици. А сега ще ви покажа как се работи с устройството през механичните бутони. Свързали сме устройството, видяхте как се свързва към апликацията. След това можем да избираме настройки, нови сесии за измерване на скоростта. Даваме нови сесии, ОК. Даваме различните видове оръжия, в момента сме на райфъл. Даваме дали скоростта ще бъде между 520 или 520 метра в секунда или от 180 до 520. В нашия случай сме на първата опция. Показва ни как трябва да бъде монтирано устройството. 15 см до 35 от цевта назад. Ако сме с дулен спирач, трябва да бъде по същия начин в задната позиция. Виждате. Изобразено е как трябва да бъде поставен доплерови радар, така че да не увредите самото устройство. Даваме ОК. И в момента, в който имаме изстрел, минималната, максималната и средна скорост от всички изстрели ще бъде изписана на дисплейчето. Връщаме се назад. Попитваме дали ще прекратим сесията. Казваме да. И имаме история на всеки един от изстрелите. Имаме настройки, в които можем да променяме скоростта в различни единици, да сменяме цветът на дисплея, да сменяме контраста, да настройваме дата. В момента имаме различни опции за датата, как да се визуализира. И имаме настройки за Pro, които са вкарани с отговор на това дали искаме да вкарваме скорост, теглото на боеприпаса. Така, езиците може да смениме, бутута и връщане към фабрични настройки. Отиваме пак на New Session. Отиваме си на карабина. Сега в момента ни пита, тъй като разрешихме опцията за грейновете, за да вземем кинетичната енергия. Даваме Yes. Даваме ОК, за да избереме теглото. Ние ще стреляме в момента с 140 грейнов куршум. Даваме ОК. И пак по същия начин визуализираме как трябва да бъде поставен новия доплеров радар Garmin Hero. Ето го как изглежда. От тази страна се зарежда с градена батерия.
От долната страна имате отвор, с който поставяте вградение в комплект трипод. Цялото устройство, като се сглоби, изглежда изключително малко събрано, компактно. Сега ще ви покажа. Ето го как изглежда. Буквално е с размер на GoPro камера за заснемане на екшен снимки. Както казахме, бутон OK, с който потвърждаваме, бутон Power, с който се връщаме назад и включваме устройството, така нагоре, с така надолу. Изключително лесен, прост за използване. Изключваме. Устройството е изключено. Виждате колко лесно и просто се ползва. Това, което имаме в комплектчето, едно кабелче за зареждане и инструкции. Успяхме да тестваме Garmin Hero C1 Pro заедно с Lap Radar, заедно с магнето, с Bullet Seeker. В общата си картинка стана ясно, че Garmin се използва изключително лесно, изключително бързо, засича абсолютно всички изстрели, независимо от това как и къде е поставен, за разлика от Bullet Seeker. При Lap Radar имахме най-близки скорости до Гармина. Разликата беше от порядъка на 1 до 2 метра в секунда в полза на Гармина. Но минусите при Lap Radar бяха, че той е изключително голям и труден за транспортиране. В този си вид, както виждате, може да бъде транспортиран и използван абсолютно всякаква повърхност. Не е толкова капризен, както Bullet Seeker, да бъде поставен на пикатини база, долната страна на цевта или Lap Radar на стилно стабилизирано място, така че да се центрова. Извъчвателът на Garmin е доста по-надежден към момента и дава изключително точни, бързи и ясни скорости от различните видове оръжия, с които го пробвахме. Без проблеми поразявахме цели до 900 метра с първоначално измерените скорости. Разбира се, те са ориентир и трябва да направите измерване на всяка една от различните дистанции с реална стрелба и реално пропадане. Благодаря ви! Всичко най-хубаво! Довиждане!